Оферта на продукти налични на склад с доставка до 4 работни дни. Продуктите, включени в тази оферта, са Роло Хангер, Изи, Фиона, Марлин, Алекс, Виво, Варпта, Зигзаг. Модели ретро и перла са в хром. Избраните модели радиатори държим в наличност в цветовете бял мат, черен мат, както и месинг. Радиаторите ретро и перла са налични с галванично покритие от хром. Радиаторите в тази оферта се предлагат със стандартно свързване, във водна, електрическа или комбинирана версия. Предложените начини на свързване са универсални, което позволява монтаж на нагревател отляво или отдясно. Предложението ни съдържа най-добрите модели, най-често поръчваните от тях размери, най-доброто пакетиране, гаранция 12 години.